И здравейте, аз съм Михата БГ и както знаете, че играме на Gangster Vegas, но изглежда, че предишният епизод сме превъртили играта, мисиите и сега ще правим такива мисии от играта си. Мисиите на играта ги минахме. Сега ще правим тези обикновените мисии. Но още не ми минала на снимката. Извинете. И сега виждате тези мисии на картата. Мисля да направим тая с парашута. Кола. Няма кола. Мотор, стой мотор. Стой мотор. Дай мотора. Дай мотора. Дай Харлито. Никой не спира. Дай бусо. Не мой, не. Ти кажеш нещо. Стреляй го, бе, жив, бе. Тъгъдък. Стой, такси. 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 Тик-так. Пункто, че да ползвам таксито. Ако се чудите, после ще го обясня в другия епизод. Тик-так. Пари. Не може. Ето тази с парашута. Започваме. Хайди. Отвори се. Жу. Много са лесни. Не, тези мисля. И трябва да минем 3 такива различни. 4 ли са, 10 ли са, не знам. Там виждате колко джекпоинта са, 10, а 7, да са минали 7. 8. 9. 10. Я трябва още 2. По-различно. Отваря се.
Сега още едно. Това е последно. Не. Твори се. И последното число за тази вечер е 10. И минахме. Така. И мисля малко да се поразходим из града. Ще ви покажа как можете да вземете военния хеликоптер. Значи отивате на летището. Да ви кажа тези дена, че снимаме и на Farming Simulator. Извинете за закъсненията, но просто няма време. И сега трябва да поздравя цялата фирма на него. От съм свалям я триемия. Знаете, ако ще ви трябва хеликоптер за тази работа, ей, ето и това може. Ето това не върши работа. Ето това, взимате го. И отивате към военна база 169. Ето е там. Кашкара. Ама не винаги е военният хеликоптер тук, но съм го взимал и съм снимал снимки. Ако някой знае как се качват снимки в YouTube, да каже. Да ви я качва, да видите. Сега пускаме горивото, увеличваме го пак. Пускаме го тук, сега ще видим дали е тук. Ето го. Не! Само зад. Трябва да даваме. Дайде, отзад. Отзад. Не, той излита. Не, фанете го. Стой на. Три са. Изпускаме ги. Не, сега. Не. Извинете, хора, но без да исках излезнах.
Давай, лети! Пак не стана. Но сега вече ще стане. Сега няма как да не стане. Лети. Давай, пуск, рипай. Парашют, не. Беги. Дери. Не, она направо стана манча. Она направо манча стана. Иди, страшно. Мери, хора. Просто страшно стана. Ако влезнете тука, не излизате живи. Просто и сега да ви покажа за тези минути как изкарвате бързи пари. Взимате, например, всичко. Всичко подвижно. Влизате в картата. Извинете. Влизате в картата. И натискате ето тук. И отивате там. Виждате това гаражче на картата. Виждате тази кола може да я продадете за 18 900. Натискате това тук квадратче. Натискате го и продавате. И сега влизате тук и си виждате парите. Виждате моите колко са. Това са много. 10 020. Ето тази кола струва много пари. Това е тази чипка. Стой! О! Бутнаха ме, ако можеш. Стой! Не! Бабата! Същата! Ето, бушче, я. Моля ви хора, да ви кажа, виждате този хамбургер на картата. Там може да закусвате, но не знам как. Сега ще видим.